Здравейте, днес както виждате, продължаваме с Minecraft предишната, която е номер... която е епизод 2. И там искам да го врата и това не лесно да спим. Така, да остане да... Така не трябва да остане да тук и така да... Добре, днес си пак. И днес мисля вече да започна да си набивам материали. Не набивам, набавям, просто се обърках и замълчах, защото така мисля го как трябва да се каже. Затова и днес мисля малко да покопаем и не знам, ще видим какво да правим после. Опа. Ще копам с дървена копилка. Този клип ще се, ако може, ще се постарая да го направя 12 минути до 13. Казах може, ако мога естествено, ако чувствате какво да правя. Така. Ще прибирам вкъщи. Ако чуете някакъв филм, просто съм на зарядно и се мърдам. Така. Сега мисля да си опечем месото. Защото съм на хард и ще убедявам. Така. Не знаете по какъв определен начин искам да се го направя. Така. Почти го направих. На 30 съжалявам, че няма да има клипове, но ще съм надаскал и заради това. Ще ходим на екскурзия и няма да има заради това такъв клип, но ще се постарая следващия ден да има доста клип. Не доста клип, ще да има клип. Изобщо. Така. Наредихме се нещата както искахме. Защото ми се е изпекло.
план да се казва този. Да покъберем малко дърво. Другият ми план. Но първо да покопаме. Така, да си направим каменна кирка. Имам идея. Така е добре вече. Защото хора, вижте. Да, така е доста добре. Както виждам, доста бързо минаха минутите. Не трябва вече да се копам малко, защото ще стане по... Това е много хубаво. Да, забравих, че съм на телефон и не мога да слагам в другата ръка. Така, да се отивам в мината, която почна. Опа. Нямам толкова, за това може да не видите нещо. Не спирам на пауза, защото някои хора мислят, че читват. Хората, които снимат капата. Затова не спирам нарочно на пауза. Да си вземем айрона и кол. Така. Виж, достатъчно. Но аз искам да намеря да взема още айрон 9 за инструменти, които ще са ми нужни. Чувам скелет. За това съм още. Явно този код ще го пропуснем, защото гледам много дълъг стана клипа. Не че станах много дълъг, станал, но просто сега знаете, че
трябва да казах, че към 12 минути ще го направя и заради това. За да не имате да събера още малко дърво. Но това явно ще се случи някой друг епизод или този епизод, но ще с някаква друга различна брадва. О, конче! Вижте, че има много живот. Той ме заобича, това е хубаво. Жалко, че не можем да се движим с него, само той може да реши какво да прави. Сега ще опитам малко да поексплорна. Там горе да се открие някъде айрон. Сега не съм стремена на такова нещо айрон, но все пак дано да има. Или съм намирал, не знам. Тук е много равно. Ще го обиколим други епизод, защото може и да има вилидж, може и да няма. Но ще го пообиколим малко това място. Връщам се в моя дом и мисля да приключвам този клип. Да се нахраня. Така. Така. И надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, можете да се абонирате, да дадете палче нагоре. И чао!